Добър вечер! Уважаеми зрители! Добър вечер, уважаеми... Уважаеми зрители! Гледате предаването... Пица Джи! Бон Пица Джи! Така ли? Да! Бон Пица Джи! Да, ето госпожа Пицарова и господин Пицов. Ще ви обяснят, как се отправят пици. Да, просто използвайте тесто, използвайте така да ги натъркате, малко сръце ги разтегнете, сложете брашно малко и после ето така. Малко ви подържете и те ще станат широки. После ето така. И ето, нашата пица. Ако някъде се скъса, използвайте друго тесто и го залепете. Но внимавайте, натискайте, за да залепне. Ето нашия клиент, който тъкво чака една пица от госпожа Мичева и от господин Пер. Кой? Господин Перко. Ето така не трябва чак толкова да се пекат пиците. Да, защото отстрани става чак. Тогава, без да я видала клиента, трябва да направите един малък разрез. Но клиента ми трябва да зарязва. Да. Така. Той няма да разбере. Просто унищожавате в голямото място. Да. Нашия клиент само за ядене ми се. Да. Цял ден не ми предложихте нищо, една труха, нищо. Нашия клиент. Айде, господин Перко. Ето, както аз. Дупките за мангана сол. Да. Хайде, господин Перко, направи го. Къде са спи? И край. Откъде са? Пак. Тук е. Небе, да.